Имоти Happy Estate представя за продажба апартамент, находящ се в централната част на град Добрич, с обща квадратура 130 квадратни метра, състоящ се от 3 спални, напълно обзаведен, с газ. Това е първата спалня. Голяма и просторна всекидневна. Климатици. Действаща камина. Вградена кухня. Таван, който също е към апартамента. Той не е включен в квадратурата. Котел за газ. Това е банята. Хидромасажна вана. Това е втората спалня. Апартаментът се намира в непосредствена близост до S-Ground. Това е третата спалня.